Здравейте! Днес ще разгледаме темата разлагане на многочленни множители чрез групиране от материал по математика за 7 клас. В началото нека да разгледаме следните две задачи, а именно да се разложи на множители дадения израз. Виждаме, че в него не може да се приложи формула за съкратено умножение, нито от четирите едночлена да се изнесе общ множител. Тогава ще направим следното. Ще групираме едночлените по двойки, като от всяка от тях ще изнесем общ множител. В първите два общия множител е А и в скобите ще остане Х плюс Y. В третия и четвъртия едночлен общия множител е 2, в скобите ще остане отново множителя Х плюс Y. След което забелязваме, че в тези разлагания сме получили по един и същи общ множител, а именно Х плюс Y, който може да бъде изнесен пред скоби. А в следващите скоби ще остане изразът А плюс 2. По същия начин ще направим и с следващата задача. От първите два едночлена виждаме, че можем да изнесем пред скоби общия множител 3. В скобите ще остане Х минус Y. А от третия и четвъртия едночлен можем да изнесем пред скоби общия множител b. В скобите ще остане също Х минус Y. От тук отново забелязваме получения нов общ множител, който е Х минус Y, който също може да бъде изнесен пред скоби. Във вторите скоби, като втори множител ще стане изразът 3 плюс b. Така, сега нека да запишем и правилото, по което ще се стремим да работим в тези ситуации. Ще групираме едночлените така. Че след изнасяне на общите им множители получените произведения да имат общ множител. Така, и сега, използвайки това правило, ще го приложим в достатъчно количество задачи. Задача 1. Разложете на множители изразите. От точка А. Изразът е 12А минус 18b плюс 10 пъти А по К минус 15 пъти Б по К. Така, хубаво първо да се огледат едночлените и да се прецени как е най-удачно да се пристъпи към групиране на тези едночлени по двойки. Оглеждам ги, аз забелязвам, че в първия и в третия имам общ множител А, заедно с общия множител 2, който е делител на 12 на 10. Затова ще ги изнеса пред скоби. И в скобите ще остане от първия едночлен 6, от втория ще остане 5 пъти К. Хубаво е, тук когато
групирате, но да си направите проверка дали, като разкриете скобите, дали се получават дадените едночлени. Така, от втория и от четвъртия ще изнеса пред скоби минус. Виждам, че общият делител на 18 и 15 е 3 и забелязвам, че B също е общ множител. Тогава в скобите ще остане отново 6 плюс 5 пъти K. Виждаме вече наличието на общ множител 6 плюс 5K, който може да бъде изнесен пред скоби и в скобите ще остане 2A минус 3 пъти B. Така, под точка Б да се разложи на множители израза 4А плюс m по А минус 4b минус m по b. Така, оглеждам тук и си харесвам да групирам първия и третия множител. Едночлен, защото те имат общ множител 4. В скобите ще остане а минус b. А от втория и четвъртия едночлен мога да изнеса m пред скоби и в скобите отново ще остане а минус b, което ще ни е новия общ множител, който може да изнесем пред скоби, а в скобите ще остане 4 плюс m. Така, под точка В, къде запишем тук, да ги разделим малко. Така, да се разложи на множители израза а квадрат минус 7 пъти а плюс 7 пъти b минус а по b. Както забелязвате, използвам подчертаването, което много прилича на подчертаването на частите на изречението в български език. Това помага много лесно после, ако възникне грешка, да бъде открита. В този случай ще групирам първото и второто събираемо, като от тях ще изнеса общ множител А и в скобите ще остане А минус 7, а от третото и четвъртото събираемо ще изнеса общ множител Б и в скобите ще остане 7 минус А. Сега внимание, тук нямам в момента общ множител, но мога да си го направя, като от вторите скоби изнеса пред скоби знак минус. Тогава ще получа ето това. Може би е добре да отсветим къде настъпват промените. Тук и тук. И трябва само да се внимава. Учениците често на жаргонен език казват, ами изнасяме минус и сменяме местата и знаците на събираемите в скобите. Така, вече получихме общия множител, който е а минус 7, а в скобите ще ни остане а минус b. Така, следваща подточка. Г да се разложи на множители y на квадрат минус 7y минус 28 плюс 4y. Така, оглеждайки ги, отново ще избера да изнеса пред скоби y от първото и второто събираемо. В скобите ще остане y минус 7. А от третото и четвъртото мога да изнеса пред скоби минус 4. И в скобите ще получа минус 7 минус y, което разбира се не е вярно. Нарочно допуснах тази грешка отново, за да покажа, че е добре да си правите проверка чрез умножение,
когато изнасяте общ множител. Сега на ум мога да умножа минус 4 по минус 7 и да видя, че не се получава минус 28. Следователно правилният ми вид на разлагането тук трябва да бъде плюс 7. И ще проверя и следващото. Минус 4 по минус y се получава плюс 4y, което е добре. Така. И сега, както в предишната задача, ще се наложи да изнеса минус пред скоби, за да получа еднакъв множител, който го имаме от първите две събираеми, а именно y-7, който ще го изнеса пред скоби и в скобите ще ми остане y плюс 4. Така и последна подточка от тая задача. Така, нека да видим какво ще се случи, ако имаме следната ситуация. Да се разложи на множители израза а квадрат хикс минус хикс плюс а хикс квадрат минус а. Значи всичко е въпрос на добра преценка. Аз в случая ще избера да изнеса пред скоби общия множител от първото и четвъртото събираемо, именно а. В скобите ще ми остане а хикс минус 1. От второто и третото събираемо ще изнеса пред скоби хикс. Така, сега внимание, в скобите ще ми остане минус 1 плюс а хикс. И тук отново, ако не сте сигурни, е добре да си направите проверка чрез умножение. Хикс по минус 1 е минус хикс. Хикс по а хикс е а хикс квадрат. Значи съм действал правилно. Следователно, вече се вижда общия множител, но за да го видят всички, ще разменя местата на събираемите във вторите скоби. И ще получа, че пред скоби мога да изнеса а хикс минус 1, а в скобите ще остане а плюс хикс. Така. И сега задача номер 2. Представете многочлените като произведение. Това де-факто е същия тип задача, просто условието е записано или е казано с други думи. Представете като произведение изразите под точка А. Имаме следния израз хикс квадрат плюс хикс y минус z хикс минус c хикс минус cy плюс cz. Както виждате, тук броя на събираемите, броя на едночлените е 6. И имаме два варианта за действие, или да ги групираме по двойки, или да ги групираме по тройки. Аз ще избера да ги групирам по тройки и като първа тройка ще взема първите 3 събираеми, а като втора тройка останалите 3. От първите 3 ще изнеса пред скоби общия множител хикс. В скобите ще получа хикс плюс y минус z. От втората тройка ще изнеса пред скоби c и в скобите ще остане хикс плюс y минус z. Тук отново не е лошо да си направите проверка, защото най-често тук се допускат грешки в знаците. Значи ако умножа минус c по хикс ще получа минус c хикс, ако умножа минус c по y ще получа минус cy и минус c по минус z ще се получи плюс c по z. Следователно съм действал по правилния начин. И сега вече мога да изнеса общия множител, който е хикс плюс y минус z пред скоби и в скобите да остане хикс минус c. Така, под точка Б на тази задача
да се представи като произведение израза а по хикс плюс а по y плюс b по хикс плюс y. Сега, тук задачата е дадена по малко по-различен начин, но тя всъщност израза b по хикс плюс y подсказва какво трябва да правим с първите две събираеми, а именно да търсим общ множител хикс плюс y, който се получава, като изнеса пред скоби общия множител а. Така и вече общия множител хикс плюс y излиза пред скоби. В скобите вторите остава множителя а плюс b. Така под точка В да се представи като произведение 20 хикс на втора плюс 3 пъти y z минус 15 хикс y минус 4 хикс z. Така оглеждам внимателно едночлените и си харесвам да групирам първо първия и третия, защото виждам, че имат общ множител хикс, както също така и общ множител 5. Изнасям ги пред скоби. В скобите ще остане 4 пъти хикс минус 3 по y. Разбира се, тук също не е лошо да се прави проверка. 5 по 3 е минус 15 със знак минус и хикс по y си е хикс по y, значи нещата са добре. Така, от втория и от четвъртия едночлен ще изнеса пред скоби само y, извинявам се, само z, и в скобите отново ще остане 3y минус 4 хикс, което разбира се не е същото като множителя в скобите в началото, но вече видяхме как този проблем може да се избегне, като изнесем минус пред скобите и в скобите да променим знаците на събираемите. Тогава вече нашата цел е постигната. Имаме общ множител, имаме и втори множител. Така и последна задача за днес от този тип. Под точка Г да се представи като произведение а хикс на трета минус 4 а по хикс на втора плюс 2 пъти b по хикс. 2 минус 8b. Така отново ги оглеждаме. Аз ще групирам в този случай първото и второто събираемо, като от тях ще изнеса пред скоби общия множител а хикс квадрат. В скобите ще остане хикс минус 4. А от третото и четвъртото събираемо ще изнеса пред скоби 2 пъти b. В скобите отново ще остане хикс минус 4. Хикс минус 4 вече се вижда добре, че е общия множител, а втория множител ще бъде а хикс квадрат плюс 2 пъти b. Така, това беше за днес. Ако имате желание, може за домашна работа да разложите на множители дадените изрази. Ако видеята ви харесват, можете също така да се абонирате за моя канал. До скоро!